Командирът на военноморските сили, контр-адмирал Митко Петев, изтъкна ролята на щаба на флота за бойното, логистично и организационно осигуряване на море през годините. За щабния офицер е изключително важно да има две важни правила. На първо място, да изказва своето мнение независимо от това дали ще бъде прав или не, дали ще бъде оценен или не. Това е кураж, който всеки военноморски офицер има и го демонстрира ежедневно. Защото именно така се раждат иновационните решения, така се решават нестандартните задачи по нестандартни начини. И същевременно второто важно условие за щабния офицер е, че веднъж след като е взето решение, той да даде от себе си най-доброто, за да може да бъде реализирано това решение, независимо дали то съвпада напълно или не с неговото мнение. С заповед на министъра на отбраната за началник на щаба на военноморските сили беше назначен капитан първи ранг Камен Кукуров. За началник на щаба на военноморските сили министъра на отбраната Красимир Каракачанов. Слушам. До момента той заемаше позицията началник отдел подготовка и управление на силите. За постигнати високи резултати на церемонията бяха повишени в звания и наградени отличили се военнослужещи. Служба на Република България!